Всички цветя днес са за любимата, за тази, която с болка ни роди и с любов ни дари. Давам думата на председателя на пенсионерския ни клуб, господин Йордан Филев, за поздравление и за поднасяне на цветя. Единственият месец с женско име в календарът ни носи най-много празници. 3 март, 8 март, 22 март. Гордост е да си жена. Красота и усмивка да бъдеш. Жени, бъдете горди и благословени, защото носите под сърцето рожбите си, кърмите, пазите и получавате свидните си рожби. Децата на България. Жени, не дейте никога остарява. Бъдете като липовият цвят, макар че в юни процъфтява, години пази своя аромат. С поклон, с прегръдка, с любов и с цвете благодарим на всички вас и ви желаем весел празник. На здраве! Заповядай, от всички нас е този поздрав за тебе, мила. Ще има и песни за тебе, да си жива и здрава. И да ви пожелая всичко най-добро да ви се случва през годината. И не за айде нека една жена. Очите майко добри, защото и денем, и нощем в тях огън до болка гори. Но ти усмихни се, когато поднасям тяс от сърце, на моята обич светята, пред твоето майчино мило лице.